Здравейте в поредния епизод на платформата Изкуство в тишина. В предния Марк ви запозна със своя домашен любимец и най-добър приятел Гасока от собствения си двор. Днес аз ви запознавам с съседа, някои го наричат Рустер, други просто Гошко. И така, днес с Гошко ще се опитаме да търсим вдъхновение и теми за размисъл в поредния хитов спектакъл на опера Пловдив. В този спектакъл има наистина всичко. Има и любов, и омраза, и вдъхновение, има и гибел, има и възкръсване, има и много музика, театър, поезия и танци. И разбира се, много танго. Има смели визуални решения и много дълбоки режисьорски такива. Днес ще говорим за танго-операта от Астор Пиацола «Мария от Буенос Айрес». Операта с главни действащи лица Люси Дяковска, Живко Джуранов и Момчил Карайванов. Днес ще се чуем с тях по телефона и по всякакви други възможни интернет, скайп, месенджер и други връзки, за да разберем къде се намират те, как ги карат в изолация, репетират ли Мария от Буенос Айрес, готвят ли се за турнетата и така, ще повдигаме духа си в тази компания. Когато звъним, днес Люси има рожден ден, така че готвим се и за поздрав. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Люси. Happy birthday to you. Честит рожден ден на мен. Със сигурност ще го изпееш по-добре от нас. Не. В момента не съм девица, в момента съм човек, който е навън. Но на мен ми е разрешено, аз живея тук. И всъщност съвсем сама, с моите, както виждаш, едно, две, ето е там и третата, три кучета. И успяваме все пак по някакъв начин все още да усещаме живота, да не бъдем затворени в къщи. Как се празнува рожден ден в изолация? Социална изолация по-скоро, нали, в моя случай бих казала. Странно, но за да не бъда социално изолирана, аз днес ще се опитам да празнувам моя рожден ден с един лайв концерт във Фейсбук. И всъщност по този начин ще се опитам да си дам възможност да не бъда сама. Аз мисля, че ще успея. Всъщност преди 2 години ти беше на този концерт, на диско-концерта в София. Любим ми е! Значи ще го чакаме да танцуваме заедно с теб. точно този концерт тази вечер ще симулирам. Цялата банда ще е с мен, макар и само от компютъра. Момче, здравей! Къде се намираш по време на тази изолация? И на най-хубавото място, на което може да се намира човек в изолация, на къщата на село с 3 декара двор и с безкрайно много пусти баири и гори наоколо, в които да може да се разхождаме, защото иначе не си го представя как бих могъл да изкарам в апартамент. Чета си гледам много филми. Признавам се, че от време на време, когато мога, опитвам терапевтично да ходя на пазар и много спорадично, много рядко съм излизал по работа, но 1-2 пъти се наложи. Люска, днес си говорим за Мария от Буенос Айрес, този хубав спомен от премиерата в тази знакова за Пловдив 2019 година, защото премиерата на спектакъла беше част от официалното откриване на Пловдив като Европейска столица на културата, много силно представяне на целия екип на опера Пловдив и разбира се на вас и Веселка Кунчева като режисьор, тя успя да колаборира така добре всички ви. Тя не е от този. Всички вие там някъде в едно друго измерение се срещнахте и успяхте да родите това, което гледахме и което трябваше и сега да гледаме, дори да бъде и по турнета. Кажи ми какъв е твой спомен от този работен процес с Веселка Кунчева и с целият екип на опера Пловдив? Аз от абсолютно много-много години, може би поне от 15 години, не бях имала толкова интензивен работен процес по едно произведение. Много често произведенията вече съществуват, просто влиза един нов каст,
Разбира се, и този част от новият каст също изисква някакво работно време, но ти не си част наистина от създаването, както беше в случая с Мария от Буенос Айрес. Всички ние застанахме на първия ден и тя каза ми, добре, аз си спомня моята първа репетиция. Тя ми даде текст и каза, хубаво, добре, тук сега покажи ми ти какво мислиш. Абсолютно всичко се анализираше до последно. Нещо, което аз в училище, например, винаги много мразих, да анализирам произведения. Какво иска да каже сега този? Абе, каквото да иска, той си го е казал, бе! Целият този работен процес сътвори нещо много специално с мен като човек. Мисля, че вкара едно много особено смирение в мен. Една много различна душевност. Даде ми да се докосна до емоции, които предполагам, че Веселка е знае, че и възможности, че аз притежавам, но аз самата не бях наистина наясно колко дълбоко те са закопани в мен и по какъв начин аз мога да ги извадя. Един чисто нов свят, макар и да е свързан с човек, когато много обичам, с Веселка. Веселка Кунчева е един прекрасен човек, който има космос в себе си. Много съм благодарен на съдбата, че ме е срещнала с нея. И винаги нейните процеси са едно потапяне. Мария Буенос Айрес, макар и да е опера, същото според мен не е точно опера, то е сценично произведение. То няма само театър вече или само опера. Хубавите неща, стойностните, събират себе си всичко. Симбиоз от много изкуства. Но макар че беше като спектакъл, същия процес, с много потапяне и много болка вътрешна, която се причиняваш да преживееш тези неща, изведнъж се оказа, че и света на музиката е едно чудо. Чудо-юдо, както казва Веселка, което като ти влезе в главата, в пулса, в вените и е магия. Операта е магия. Имаше много добри отзиви след премиерата, пък и всеки път, щом се гледа този спектакъл, който гостува и в София, и много критици, много журналисти, много хора от бранша и театрали, и хора от оперните среди го гледаха. Имаше много, много позитивни отзиви за спектакъл и за твоето участие там. Успя ли наистина Мария от Буенос Айрес този спектакъл да извади всичките ти дарби? Значи аз мисля, че този спектакъл извади мои дарби, за които аз не знаех, че притежавам по-скоро. Аз се надявам това да не са всички. Надявам се те първа да имам много неща, които да откривам за себе си, да се преоткривам като артист. С една всяка следваща Мария, аз също намирам моменти, в които явлението, които всеки път усещам по различен начин, защото всеки следващ път нещо различно в моя живот се е случило. И всяко това нещо аз го пренасям на сцената. Аз определено съм артист, който много изживява живота си на сцената. И може би това често ме прави толкова достъпна за хората. Изживяваш Мария като твоя противоположност или като някъде там в човешките и качества намираш себе си? Абсолютно в нейните качества намирам себе си. Не, никога не съм усещала образа на Мария като моя противоположност и може би за това успях да стана Мария, поне от по думите на Веселка, ти си Мария, и изживявам нейното страдание за хората, изживявам нейното чувството и за милосърдие. Изживявам саможертвата и всичките тези неща. Това са чувства, които чрез Мария започнаха по-скоро да живеят много по-силно от мен и ги извадих от моите дълбини. Спектаклите и всеки път подготовката за Мария не е специална само за мен. Аз усещам една много голяма обвързаност от всички. В този момент те да горят за нея, да горят за това, че тя трябва да се възроди отново. Защото всеки спектакъл е едно ново възраждане за всички нас. Един много комплексен, много труден спектакъл. Ти знаеш, че преди всеки спектакъл ние работим много, за да го възвърнем по
по този силно емоционален начин и разбира се от техническа гледна точка на сцената. И на мен ми прави впечатление, че всяко едно възраждане е изпълнено с... започва като емоция от нулата. Никой не е изморен. Всеки път е като първия. И мисля, че това прави този спектакъл наистина абсолютно уникален сам по себе си. Опиши ми Мария. Мария, аз не знам как да я опиша. Веселка Кунчева я вкара в тази идея по съвсем нов според мен начин, като прераждането на или историята на Христос през прокарана през женската енергия, и това е много актуално и сега на вечерието на Великден, който се очертава да прекараме всеки където е, без родители, без близки, без братя, сестри, обичайните събирания. Мария от Буенос Айрес е вечното прераждане и вечната жертва на това да убиваме божествата си и да имаме необходимостта да си ги възраждаме отново. Любов, смърт, раждане, начало, край, цикъл, пулсация, безкрайен цикъл. Болезна, но откровена, настоятелна, саможертваща се, много обичаща. Ако ти, а не Веселка, беше режисьор, какво щеше да промениш? Абсолютно нищо. Когато нещо е съвършено, това е... Всъщност това е един от критериите да разбереш дали нещо е съвършено. Ако не можеш нищо да добавиш и нищо да махнеш, значи е нещо като... Нали, много такъв паралел ще прозвучи, но Пиета на Микеланджело. Добави или махни нещо, няма как да стане. Аз никога нямаше да мога да разбера Мария. Защото от едно прочитане аз разбрах има, няма и една трета. Защото това е една много трудна за прочит творба. Всеки, който я беше прочел в началото, каза какво е това? Не, ще да го оставя да се случи така само да се роди, както го остави Веселка. Тя ме е научила да оставям нещата да се раждат. Любимият ти момент от спектакъла е? Любимият момент от спектакъла, аз като една въздушна зодия, обичам въздуха и основно летенето, като малък си мечтаях да стана дълта планерист. То любимият ми момент е, той го има и в музикалната част, една кулминация с гласа на моя герой. И Люси Дяковска, която разперва ръце и се появяват още много ръце и стават едни криле, с които тя се понася в безкрая. Това е любимият момент в Мария от Буенос Айрес. Когато Мария вече е сянка и се опитват да я върнат. Опитват се чрез нейните спомени да я върнат отново. И тя се бори срещу това да забрави, но в същия момент не може да усети тези спомени. Тя ги разбира като такива, но не може да ги изживее. И накрая тя се събужда още по-силна и всъщност отлита от тези спомени. Изчезва. Когато часът удари и шумоленето на меч грозде бодува в твоето мълчание, отпората на този асфалт ще призова гласът ти аз, сега, когато часът удари. Да го продължа ли, защото това, така като тръгна и автоматично мога да изкарам до края. Ами началото, Живко Джоранов ще ме разбере, закачкай към него. Pianito de Malaracha, que muele cuentos, a ver, si muestra el rengo a la hilacha de su base, a la muchacha, la que nadie quiere ver. Primero. Има една друга мелодия. Това е моментът по време на трите марионетки, когато Дуенде разказва за нея и при тази мелодия
всъщност Бога ще разплача. Той казва, ето идва я, сянка Мария. И тя се връща. Какво най-много ти липсва сега? Ами, най-много ми липсва сцената, колкото и банално да прозвучи. Не обичам да давам банални отговори, но понякога баналният отговор е единственият възможен. Да, защото всичко друго си го имаме. Все още имаме достатъчно храна, имаме ток, вода, първичните нужди по пирамидата на Масло си ги имаме. Още не сме изпаднали в такава ужасна ситуация, каквато не искам въобще да си представям, че може. Така че ми липсва това. Социалният живот, сцената, публиката, другите артисти и всичко. Знаеш ли, че все още нищо не ми липсва? Защото аз много дълго време имах нужда наистина да остана сама. През последната една година нямах и една секунда възможност да бъда наистина сама. Може би и заради рождения ми ден. И по-скоро ме кара да работя, поне концептуално, върху всичко, което искам да ми се случи. Напук на всичко, което ще се случи в това време, аз вече да мисля какво пък искам да ми се случи, след като всичко това отмине. Какво е тишината за теб? Ами, тишината е нещо, което за съжаление не съм го казал аз. Казали са го много по-умни хора от мен преди много години, че в музиката, всъщност в паузата, понякога се съдържа много повече музика, отколкото стотиците изписани ноти преди и след паузата. Така че за мен това е тишината. Момент, в който можеш да направиш много повече неща, отколкото в ежедневната динамика на света и живота, който бяхме свикнали да живеем. Тишината за мен сега е смирение, пауза, необходима пауза. Тишината е време. Тишината никога не може да звучи, ако преди нея няма много мъдрост. Момче, кое е първото нещо, което ще направиш, когато свърши това извънредно положение? Ще се срещам с хора. Колкото и да е противопоказно, мисля, че всички имаме нужда. Ще изляза да се разходя в парка на слънце и ще гледам хората и ще ги се радвам. След тази изолация, първото нещо, което ще направя, е ще пригърна баба ми и баща ми, които са само няколко километра от мен. Поздравявам всички. Искам да поздравя цялата опера, хор, балет, всички прекрасни хора, с които имам възможността да се срещам. Беше прекрасно и незабравимо и е. Бъдете здрави, пазете се и всички хора, които ще гледат това интервю или предаване или излъчване, пазете се и ще се видим след като всичко това свърши. Люси, днес не бъди Мария, бъди Dancing Queen. Ой, тази вечер ще съм Dancing Queen. И да повториш не само на рождения си ден, а и още лайфове. Абсолютно. Аз трябва да кажа благодаря ти за якито, откраднах ти го преди един месец. Днес ти го подарявам за рождения ден. Знаех си, аз трябваше да повлека. Или, изпращам ви много целувки на цялото семейство. Поздрави на всички зрители, на слушатели, на тези прекрасни предавания, които сътворява Лили заедно с Пловдивската опера. Чакайте ни, ние ще се върнем. Soy María de Buenos Aires, de Buenos Aires, María, ven que soy yo. María Tambo, María del Arrabal, María Noche, María Pasión Fatal, María del Amor, de Buenos Aires. Soy María.
la gente pregunta quién soy. Pronto muy bien lo sabrán las hembras que me digarán. Y cada macho a mis pies como un ratón de mi trampa de caer. Yo soy María de Buenos Aires, soy la más bruja cantando y amando también. Si el bandoneo me provoca, la ratata, le muerdo fuerte la boca, la ratata, con 10 espasmos de flor que yo tengo en mi ser. Siempre me digo, dale María, cuando un misterio me viene trepando en la voz. Y canto un tango de nadie jamás cantó, y sueño, sueño de nadie jamás soñó, porque el mañana soy con el ayer después. Soy mi ciudad, María Tango, María del Arrabal, María Noche, María Pasión Fatal, María del Amor de Buenos Aires, soy yo. Като си припомнихме и вече всички си наникаме Мария от Буенос Айрес, в понеделник ви очаква отново поредната рубрика «Всички пъти ще водят към Пловдив» и среща с още от чужденците от трупата на балета на операта. А освен това, в сряда пък ще видим едно интервю с Стефано Пода, който се намира в Уругвай в момента, но дава послание за своите почитатели в Пловдив и за колегите, с които работи по Орфей и Евредика и Силата на съдбата. Ето такива интересни неща ви готвим за следващата седмица. До нови срещи. Чао! Рустер, Гошко, кажи чао! Чао!